Здравейте, твичери! Сега ще направим този iPhone на примамка и ще се пробвам да хванем с него штук. За целта първо трябва да отидем при един майстор, а преди това трябва да го счупим. Краш теста, за разлика от този с Nokia-та, който може да видите тук, не беше успешен. Ето на какво стана iPhone. Сега отиваме да го правим на блесна, да видим какво ще измисли геле капацитето. Опа, гледай какво става. Най-накрая се видим. Здравей. Е, да, това е рибарски гараж. Рибар. Това е оригинал ли? Не, бе, това е чудото чучуляко, е... където той го прави. Това е неговото, нали? Това е неговото. Да. Това е неговата мишка. Той ги уби на това, бе, чух. Уби ги, бе. Катарал. Дай сега ела, кажи каква е идеята на тази блесна, къде сега ще я правим. Тая задната част трябва да я направим на блесна. Метален ли е толкова? Метален, е, виж. Поне така си мисля. Ти разглавял ли си? Не, бе, не съм го пипал. Не, бе, ще го изкъртим. Е, тия двете винчета, ако ги махнеш, пада всичко. Конските клещи, че виж как ти се изглежда. Май, си бил, какво е това, бе, човек? Това е на Хариус с примамката. Биг Деди, не си ли ги дал? Там, на папурите, къде бехте и вие къде не казваш. Не пипай! Не пипа. Не е съхнало, това са 3 дена, че ти пипа. 3 дена ли, бе? Е, сега днеска, вчера последно беше. Колко санта е? 26 санта. Майко! Само логото трябва да е на блеснат. Ако искаш да я фанеме, това да е... Може и логото и надписа. Да, ако пред да е така и все едно е тука да дойде, е тука да и дойде газа. Ако искаш да го направим, да светка да изгасва. Кое бе? Надписа. Или ямолката. Чак па толкова не, ма. Е така, ако тръгне, ако тръгне от тука и е така да направим. Да се оправя. Фащам от тука, да видим как пука това iPhone. Добре. Малко че му прегна камерата, да знаеш, няма да мога да снима. Дани, какво викаш? Две болчета и пада. Знаеш кога ще падне? Всичко е заварено обратно. А само за феновете на iPhone. Да, сега ще ти покажем за феновете на Duracell. Какво видео има. Да не гръмна батерията. До некъде му влезнахме. Така да се каже. Да. Здрава работа ми. Направили се го хората? Нали? Постарали са се. Ето една допълнителна батерия. Ако нещо го закъсваш някъде в гората. Малко кандел. Фърли навънка да не гръмне. Ядиш ни малко да не те фане коронавирус. Е, сим картата, бе, човече. Екстра. Вземи си сим картата, колко я търси. Ева ти скандал стана. Чакай, чай, че извани с клещи. Аз така, че щеше да иди сим картата. Е, тук вече ни удари по земята китайците. Не бе, някакви много педераски винчета са турили. Къде не имаме такава отвертка за тех. Трябва силно да се получи нещо е такова, като е тия заготовки тук. А, майсторе, какво ще кажеш? Почти. Само че ще следки че изгасва, нали знаеш? Да, това с Wi-Fi връзка. Да подкастрим малко черещите. Ей, кажи честно. Добро ли е метала? Титани! Добрият StarFlex ще помогне. Ама и той е на тълпа. Гледай да не отраскаш логото, ябълката да не отдаре. Майко, барут! Ще му турим малко 24 карата да видим каквото се получи. Става малина, не я знам какво е. Значи ябълката ще направим на деза. Пак на маза. Златна блесна. Аз толкова ги пазим. Искаш да е лайт ли? Не бе, не бе, как, штукарска, как я направиш? То си е лайт. Лайт. Всичко до 50 грама е лайт, бе. Просто когато от 50 до 20 е ултра лайт. Ето какво остана от iPhone-а. Я да видим сега, нали, че мога да го репликираме. Не, става, бе. Направо си е станал. Направо е по твой образ и подобие. Направо си е станал. Пак на маза. Злато ли ще ми сложи? Не, злато. Като че даваш пари. Злато. Къде е златото? Я да кажи. Е тук отдолу. А, като махнеш това ли, бе? Ета, да. То верно е подлатено с 24 карата злато, така ли? Да, бе, да, бе. Това е. Какво се води? Катър пореза. Нещо фаянс теракота има ли да слагаме? Казвай, сега съм издадим инструмента. Е, екстра, бе. Къде бе то? Кадилак динозавър.
iPhone-а влиза. iPhone ябука. Ева, те, това е организирана ра. Ако искаш, мога ти я направим и само така. Тя няма да стане, защото тройката, че много че тежи. Трябва да турим някаква супер лека тройка така. Къде е стил Twitch Fish, карбонова тройка някаква. Къде казава един минавайки по край петия етаж, падайки от десетия. Какво? До тук добре, вика. До тук добре. До тук добре. Power 3 го добриво, дрън дрън дрън, да. А, е тия. 19 и халкитата, че стане 20. 19 грама, перфектно. Цомба, 9,5 сам. Цомба, 9. Как, я обясни какво правиш? Е, сега ги събирам двете да ги изчукаме еднакво. Като чукаме да чукаме еднакво. Али, брат? Искаш ли ти? Не! Има те две зани! Дани, мисли докато сме тука, ако искаш телефона да ти го направим и това! А ти знаеш, че този материал къде е на iPhone-а, то не се огъва. Това умин е някакъв верно много джедайски. Значи огава се хора, че отзад на iPhone-а материала е мега здрав и почти не се криви. И създава проблеми. И с шлайфането, и с кривенето. Купувайте! Добре, според тебе тоя шум дразни ли штуките? Тракането задължително. Къде има една приказка, ако не го види, поне че го чуе. Хайде, Дани, чукни му една лъжица на тоя айфон. Така и така сме тръгнали. Та, верно, Данка, да, та, верно ти не е на това. Ще фане, бе, как го ще фане с ним. Е, ма де, това не го очаквах. Е, тоя ефект, кривозъвести ефект, да. Е допълнително. Значи, доста от блесните, които са заводските, не могат да извадят тоя ефект, защото са джаснати веднъж. Да благодарим на Гелето за класическото изпълнение. Няма такава блесна. Със сигурност в света няма втора такава блесна. Със сигурност направихме уникат тук. Има втора, ама е златна и отпред и отзаде. Да, ама няма такава iPhone блесна. Първата в света. Сега ги подкарвам, Casio, Sony, всичките. Саню, какво се сетиш, телефункин, какво има? За Twitch Fishing специално. От мен сега остана да видим дали ще лови. Ако е на геле ръцете ще лови, да видим аз дали ще мога да фана с нея. Ето, злато с iPhone. 1000 лева струва тази блесничка, който иска да си поръча него човек. Без ДДС и само на место на уши. И сега да видим как играе iPhone-ската блесна. Правим и тест на играта. Мали и кастинг прави. Ей, удари, удари. Много добър хит. Удари. Бегай вече, кога ще фанем на айфонската блесна? Ето я, ето я. Бегай от тук. Чакай. Майко, видя ли колко е голема, бе, брато? Току-що последва айфонската блесна отново. Да видим дали ще иска да я удари. Хайде да удари я. Много е хубаво. Пак не удари айфонската блесна, а следва изрод. Трети път подред следва айфонската блесна, хора. Майко, брато. Човек беше штука към 2 литра. Това щеше да е епик, разбираш ли. Захваля? Да! Да! О, сом! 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 Сом, бе, братле! Сом! Най-фонската блесна сом, хора! Най-фонската блесна сом е! Не е истина просто! Уху! Я снимай, бе! Ето! Чакай! На ръбу е! Стой да ще го извлача, братле, а? Или да го поумора малко? Поумори го, а? Леко се е ковнал. Моля го гепнеш. А? Чакай. Бате, айфония, какво ги прави? Бате, геле, сега ще го откачи. Това не е штуката, това е друга риба. Това е друга риба, не е штуката, онова беше штука 100 Pro.
Рън, батко, рън! Батко, извлачам го. Дай му е тук. Извлачам го, че се откачи. Няма бе, не го напълни, дай. Фани го за... Фани го... Не бе, не за това. О, заховал се зверски. Охо-хо-хо-хо! Добре бе, Нига. Чакай. Ах, не е зверската, братле. Его, на айфонската блесна сом, братле. Показа му на Марто как играе блесната на айфонската, хора. Изкача някаква штука, а преди това той метае един час тук, аз мятах един час нищо. Вада айфонската блесна, закача се някаква штука 2,5 кг. Откача се, след това мята ми удари, ето съм ляк. Не е истина просто. Ело какво хубаво, симпатично си уме. Надявам се този клип да ви хареса, защото е мега. О! Ако някой има iPhone и не му трябва 11 Pro, приемам, ще ви го направя на блесна, няма проблем. Twitch Fishing, baby. Мустакес. Ето какво се случва, хора, когато държите сом. Аз си помислих, че е като бас, обаче зъбите са му малко по-остри от... Ааа, изруда. Тая блесна ги попиля, човек, iPhone. То е по-мъничък. Второ суме. Как ме мотивираш сега да се добавя с една айфонска блесна много бързо? Имаш ли айфон? Да ти дам 5-40-ката. Още една такава блесна. Как ме ковна, изрода? Да бе, тука как ме взява, си викам. Опа, штукендър. Той е много малък, братле. Тракането ги побърква тия сумлета, човек. Много дрънка тази блесна. Да. Марто ми изключи камерата. Още... Още един сом, това не е истина, хора. Това трети. Пак на същата блесна. Майко мила, тази блесна ги попилява. А мятахме на какво ли не. Още един сом. Какво се случва тука, хора? Никой не може да ни каже. Сом! Пак на тази блесна! Айфона направо ги побърка. О, трета. Трета айфонска блесна. Не е истина просто. Не е истина какво ги направи това. Ще се чупат айфони след този клип, ми се струва. Батко, как не тресе. Знам какво се случва, обаче тая блесна е вълшебна. Направо ги маже. Това е трети сом и два удара на штука. Как е направена тия айфон най-накрая да направят нещо хубаво. Я пробвай лопър-пупъра, бе. Метаме два човека, метаме какви ли не примамки, какви ли не клатушки, вратой да бие само на тая. И то да, аре, един път случайност. Втори път случайност, ама три поредни, вратле, риби. Чи майка, не, сумее. Сумее. Само да се греши. Пак още един сом. Още един сом, този път сме с лодка и е малко по-опасно. Това тегъв, брат. Охо-хо-хо-хо-хо. Ма то е за тебе. Ако си го фанеш. Леко. Изи бой, изи. Ох, ковнал се, супер се е ковнал, хора. Его. Тая блесна нещо ги побърка. Чакай, аз ще мръдна малко по-насам. Внимавай, че... Дигни го с блесната, брат. Не мога го фанеш това. Нещо тука, брат. Казвам ти нещо тука, фани го. Той се е фанал здраво. Ох. Но много интересно, кажи на какво ги фанах, кажи. На блесна от айфон. Първото мятане, беше ли беше? С първото мятане давахме почивка на местото от един час. И сега пак с първото мятане. Смазване. Не, истина какво се случва, хора, само сложих блесната, метнахме и пак сом. Направо полудях. То е четвърти, пети вече ги забравих колко са. Сам Марто мята с айфонската блесна. Его е тука. Изкупуваме айфони. Толкова кълве, толкова много и е такава магическа, си заслужава. Его е сумляк. Има по-големи мустаци от моите. Ох, сома му. Направо наистина. Това беше такава идея просто за гаврата, да видим дали евентуално да хвана някой път штука, когато са много активни, а то се оказа страшна самоубиячка. Повтаряме, изкупувам айфони. Най-евтини цени пишете долу в коментарите. Има нещо сбъркано в софтуера на блесната. Правихме да лови штуки, а хвана 5 сома. Не е истина. Единствените сомове бяха една и тая блесна. Извади се още един костур и един кефал, но само тая блесничка успя да хване сомовете.
Apple отново се изложиха, пак не направиха нещо, за което е проектиран телефонен. Сега ще отида да дам на Геле капацитето да я препрограмира и очаквайте втора част на филма. Ловиме штуки с блесна от iPhone, защото от първия път не ни се получи, стана със сомове. Ай, до нови срещи!